Здравейте, приятели! Днес ще играем Brookhaven с моите приятели Фин, Ботът и Умният човек. Да, и ние в момента правим клип. И аз също правя клип. И както виждате, че ще качвам в YouTube. Но може би ще изтакате малко няколко минути, че да стане този клип, нали? Защото аз игра с моите приятели. Само да ви кажа, че това са трите акаунта на един мой приятел Никола. Фин и Ботът и Умният човек не са в реалния живот, ами просто Никола ги създа. Че да е още по-забавно. Както виждате, аз съм Майнкрафт човек, аз съм Адидасаура. Малко съм смешен. Но както виждате, аз ще си променя скина. Аз няма да съм Майнкрафт човек. Както виждате, ще си направя моя собствена коса. И ще бъде забавно. И да. Трябва да съм с някакво долно. Аз трябва да махна това. Ако ти какво видя отвън. Че ти нещо стана. Добре, аз мисля, че съм готов. И аз ще създам моя собствена кола. Лето е полицейска кола. Джипка. Ако знаете как да играете Brookhaven, цъкайте на лайкчето, абонирайте се и харесайте. Само да кажа, че всеки знае как да играе. Но тъй, че значи, че всеки може да лайкне и се абонира за навалката канала. А който иска, може да лайкне и се абонира в Instagram или в Facebook акаунтът ми в Instagram и в акаунта на Маршал, в Facebook и на акаунта на Валката в YouTube. Да лайкнете и да се абонирате на тримата нас. Ако ви е забавна тази игра, лайквате, абонирайте се и коментирайте. Ако ви е забавна също и на моя канал в Snapchat. Също и на Ботът канала в падна Snapchat. като пилешко месо с кюфтета и кебабчета. Аз ще си пусна това. И да има звук. Иначе, защо клипът ми спря? Няма достатъчно място за запис. Значи трябва да си изтриш някои неща. Окей, значи отиваме в настройките. Идваме надолу. Вижда за устройство. По-скоро не знам как да работя. Но аз само карам наляво и надясно и нагоре и надолу. Не знам как. Как го правя. Ули! Че аз не мога да карам, защото съм малък на 9 годинки. Фин, Ботът и Умният човек е най-малък, защото е на 6 годинки, а пък Фин е най-големия на 10 годинки, а пък Ботът е на 9, колкото мен. Но той обаче е януари месец. Да, но бе, аз съм януари месец и ще ставам четвърт клас. Да. Значи, че тази игра ви е забавна отколкото Brawl Stars, защото аз гласувам за Roblox, защото Roblox е най-интересната игра. Коя игра ви е по-забавна, Brawl Stars или Roblox? Напишете в коментарите. Аз тук ще обикално за крадци. Я чакайте малко. Ще проверя на полицията. Чакайте, че аз карам като пиян. Няма да... Има някой затворник тук? Не.
Здравейте хора, днес ще играем на Brookhaven. Само да кажа, че в момента ще ни е много забавно. Само да кажа, че искам да ви кажа нещо. Ако вие сте разгледали играта на Slap Duels, дето играх с Фин на 10 години, лайквате, абонирайте се и коментирайте видеото. Най-много. Ще видите какво ще. Ако сте разгледали играта на Slap Duels, ако мога да направя и втора част, мога ли или не знам. Сега тук завивам, после... Много съм зле, бе, аз карам като пиян. Добре, Валка, сега в момента ти къде си? Обикалям за полицай. По-скоро за крадци. Аз съм в гората. Полицията ли? Аз съм в гората. Някакви, не знам какво. Къде е гората? Тук съм за арамията, както виждате хора. Просто ме следва и ще разбереш. Ти къде си на първо? В центъра. Центъра. А даже не съм в центъра, а до полиция. Аз съм вече в полицията. До полицията? Да. Добре, ще те намеря. Че сега в момента се качвам и тук сега съм до болницата. Сега си в болницата. Да. Сега се заминах. Магиосния човек го видях. Ама това премина. Магиосният човек. Здрасти! Има и още един приятел, де ще влезе в колата ми. Магиосният човек, той е най-добър приятел наш. А пък странният човек е лош. Странният човек. Един наш приятел. Странният човек. Какво стана? Не е свъртил бензина. Тук съм в някаква ферма. Ако искате да видите. Хора, в момента за малко прекъснах клипа. Сега преминах фирмата. Буквално. Не, защо на къде ходим? На плаж малко. Вау, тук има кораб. Ако искате да видите, дами и господа. Добре, че има стълба. Тя ме каза, че аз нямам робокса, обаче тя ме каза, че си утре щяха да ми купуват утре. Утре щяха да ми купуват 1 милион робокс. Ти как го правиш? Аз не мога да вляза. Братле, ти защото си с друга походка. Да. Аз трябва да си с нормалната, за да можеш да се качиш. Добре, ще си ги махна. Затова аз мога. И утре да знаеш, че утре може пак да се видим утре. Утре, ако се видим пак и ще ти покажа скинът ми утре. Вау, тук е много забавно. Не мога утре. Магиосният човек не можеш утре. Да, не мога утре, защото аз, Фин, ботът и умният човек ще ходим на плаж. Утре. Ще ходим на плаж за един ден и се тръгваме. Да. Чакай малко. Аз не мога да карам кораба, то струва робокс. 999 робокс струва. Направо сега мога да ги попитам. Да ми купят робокс. Чакай, след малко идвам. Аз ще имам вече да си карам патрулката, защото
Ей, сега преключвам. Върнах се. Казаха ми, че днес ще ми купят робокс. Добре. След 10 минути ще ми купят робокс. Едваш ли, защото аз преключвам. Добре, ти си тук и потегляме. Здравейте хора, в момента снимам на живо. Само да кажа, че днес след 10 минути ще ми купуват робокс. И много се кортея. Ще имам 1 милион робокс. И затова хора, ако кажете ми колко робокс имате и в коментарите ми кажете. Малка само ще каза, че в момента пишат в коментарите. Един написа, че има 15 000 робокс. Друг пък написа, че има 0 робокс. Друг пък написа, че има 5 робокс. Друг пък написа, че е бейкен. Друг написа, че има 15 робокс. Ти си измислил, защото аз още не съм качил видеоклипа. Както и да е хора, в момента, ако пишете в коментарите колко робокс имате, много е яко да си казвате колко робокс имате. Трябва да кажа, че моите приятели Фин, Ботът и Умният човек, Фин имаше 500 робокс, Ботът 100 имаше и Умният човек 100. Ама обаче те си ги изхарчиха, за жалост. Но както и да е. И на мен ще ми купуват робокс и нямам търпение. Както и да е. Ами хора, това беше видеоклипа. Чао!